Има места, на които се чувстваш като у дома си, независимо колко далеч са те по света. Има моменти, в които се чувстваш истински окрилен от изследователски трепет, творческо нетърпение и копнеш към дивото. Точно за един такъв момент искаме да ви разкажем – пътуването из Шри-Ланка. Шри-Ланка е като фантастичен пъзел от планини, джунгли, древни руини и създадени от човека огромни езера, статуи така впечатляващи, както малко други по света, високи плодородни хълмове, по които са се плъзнали зелени чайни плантации. Слонове пресичат пътя ти из невиделица, докато просто си пътуваш от едно място на друго. Варани, диви пауни, леопарди, костенурки, корали, стрелкащи се тропически риби, щури сафарита и гмуркане в дълбините на океана. Приключенията тук са неизброими. По-развълнувани от всякога, към топлото лято тръгват Биляна Траянова, Валери и Валери Михаил Белчински. Пътешествениците ще обиколят острова и ще разкрият и най-малките подробности за местата, които са открили. А вие погледнете календара и си отбележете кога тръгвате към Шри-Ланка, защото Шри-Ланка е всичко, за което душата ти копнее. Излитаме насред студената европейска зима и само след няколко часа вече летим над топлите морета. Оказва се, че първо ще кацнем на Малдивите, островна държава в Индийския океан, състояща се от група атоли само на около 700 км югозападно от Шри-Ланка. Наблюдаваме най-малката азиатска държава от малките кръгли прозорчета на самолета. Малдивският архипелаг се състои от 26 атола, обединяващи 1190 коралови острова, които се простират на територия от 90 000 квадратни километра. Състои се от коралови рифове и пясъчни ивици по продължението на 960 км дълга подводна планинска верига, издигаща се от дълбините на Индийския океан. Само 203 от островите са обитаеми, най-големият от които е Мале. Малдивите са и най-ниската държава в света. Най-високата точка на територията й достига едва 2,3 метра. Разменяме си жадни погледи и планът вече е ясен. Следващият път ще слезем в Мале. Много туристи го практикуват. Пътуването до Южна Индия или Шри-Ланка завършва с блаженна седмица на Малдивите. Шри-Ланка ни посреща с море от усмивки. Може би това е и основната причина да искаме да се завърнем отново тук за трети път. Островното тропическо изобилие се просмуква във всичко, до което се докоснем. Шри-Ланка е нашият тропически елексир за радост, цветни мечти, плодови аромати и девствена природа. Настаняваме се в хотела си Чая Вилидж в Хабарана и тръгваме да разузнаем наоколо. Най-важното в едно пътуване е да бъдеш любопитен. Колкото повече разпитваш местните, толкова по-богата ще е колекцията ти от впечатления и приключения. Ако разчитате само на предложеното в брошурите, пътуването ви ще бъде като ястие без подправки. Затова обичаме да питаме. Хабарана е селце с множество хотели и стаи за гости, построени именно с цел да посрещат туристите, отправили се към културния триъгълник на Шри-Ланка, район в централната част на острова, приютил едни от най-великолепните културно-исторически шедьоври. С гида ни Сери Лал проверяваме предлагащите се екскурзии. Ще обсъдим и ще направим план за действие. Отново се изправяме пред трудния момент на избор. За няколко дни тук ще можем да видим много, но не всичко. Така че да не губим време и да потегляме. Тръгваме към златния храм на Дамбула. Докато се возим, постепенно се потапяме в тропическата атмосфера на райския остров. Първото, което усещаме, е високата влажност на въздуха. Средната годишна температура е около 27 градуса по Целзий, а влажността над 70%, като в мусонния сезон достига почти 90%. Ако се чудите какво означава това, веднага ще споделим. Повече изпотяване, но пък прекрасна кожа.
поемаме повече вода и не изпитваме глад, което автоматически води до свалени килограми. И всичко това се дължи на влажността. Шри-Ланка е рай за всеки турист. Независимо какъв бюджет ще отделите, винаги ще имате цветовете на тропика, сладостта на плодовете, срещата с ендемични птици, животни и растения. Ще поемате сладостните аромати на кокосово масло, лимонена трева и канела. Шри-Ланка има по много за всички. But you cook it? No, we don't cook it. This is a fruit. The fruit? We make juices out of this. Juices? Yes. We'll have to add sugar and coconut milk. Some people. But how do you call it? How do you call it? Wood apple. Huh? Wood apple. Wood apple. I see. Can you cut one to see? Yes. What is it inside? And is this the... This is mango. Mango? Yeah. Is the season of mango now? Yes. Central is. Ето сезона на мангото. И навсякъде по пътищата се продават ето по този начин мангови плодове. Е така ми го поднесоха сервирано като цветенце. Вижте колко е приятно озрял. Друг плод, който не съм виждала, е тази дървесна ябълка. Лимония цидисимър е позната като дървената ябълка, слонска ябълка и маймунски плод. Черупката му е толкова здрава, че се използва за купички и пепелници. Try it. Can you eat it like that? Yes. Wooden apple. Kisli. Wood apple. Kisli. Вътрешността се яде смесена с палмова захар, но също може да се използва за направата на десерти, лютеница и други. Наистина трябва да се смеси с нещо. Значи и това е манго. Виж, и това е манго. И ето този големия плод също е манго. Има различни сортове манго. Мангото е най-вкусно и полезно в прясно състояние. Трябва да се избират полумеки плодове с гладка повърхност. Наличието на черни петна е знак, че мангото е презряло, а зелените, че е все още зелено. Бързо научаваме защо е полезен този плод. Богат е на каротинена и аскорбинова киселина. Полезен е при кокоша слепота, действа слабително, диуретично и укрепващо. Неозрелите плодове помагат срещу топлинни удари, жлъчни и заболявания на кръвта и стомашно-чревни нарушения. You want to taste? No. Don't take it. Is it okay? Okay, thank you. Do you think I think it's not ready yet. Can we cut it to see the color inside? It's green. Not ripe one, but you can eat. Okay. It's good. It's good. Yeah. Okay. Браво. Thanks. Сезоните на плодовете са друга причина да идвате на едно и също място по различно време от годината. Много ми е зелено. Very green. Ако сега е сезонът на мангото, то през август ще можем да хапнем до насита сочно личи. Аз го предпочитам по-озрял това плодче. Земята на плодовете. Първият ни ден в Шри-Ланка започва така. Сезона на мангото и дървесните ябълки, които аз изпочупих. Дървесните ябълки наистина приличат на яйца. Аз първо помислих, че са яйца на някакво пиле, по-така гигантско, но се оказа, че е плод. По-сладко начало няма как да си представим. Сезона на мангото в Шри-Ланка, пазари навсякъде, вкусни плодове, свежи джусове. Какво ни трябва повече? Хайде на мангото! Мангото се използва и за приготвяне на сосове. Богато е по съдържание на натрий, бета-каротин, витамини от групата на В и витамин Е. Съдържа калций, желязо, калий, магнезий и мед, без наситени мазнини и холестерол. Ето такъв трябва да му е цвета, за да е готово за ядене. Мангото. И е много вкусно, много сладко. Въобще е изключителен плод. Ние сме в рая на плодовете всъщност. Сега поне ще си отядем на плодове.
Сладоледаджията, видя ли го? Този кокосов орех е уникален за Шри-Ланка. Никъде няма да намерите такъв кокосов орех. От този кралски кокосов орех, King Coconut, се прави много хубаво масло за косата, много полезно. И този, всъщност, кралски кокосов орех има много хубав сок, много полезен. Това е уникално нещо, много типично, само всъщност на Шри-Ланка може да се намери. Do you have people that climb the trees to cut the coconuts? Yes, we have specialists. Yes. В почти всеки дом в Шри-Ланка се люлее кралска кокосова палма. Местните го смятат за жива аптека, защото пречиства организма и лекува много заболявания. Консумират го ежедневно и изобилно. Къщите на хората са отзад. Видя ли ги там в далечината? Отпред си правят магазини. Това са магазини. Ето сега, примерно, този магазин е изплетен от палмови листа. Целият. Той пази всъщност от прахоляка и от вятър. Но ако хората нямат пари да си купят истински тухли, ето както е там, правят, виждаш ли, правят си конструкция от клони и вътре си подреждат кирпичени тухли, които си правят на ръка. И ето така изгражда, ето този заслон е изграден изцяло от кирпичени тухли. Клони и отгоре са покрили с покрива, направен за плетене от палмови листа. Виж как преплитат листата, за да направят покрива. Къщите на търговците са на метри зад щандовете и вероятно всички тук продават собствената си продукция. Селското стопанство е на особена почит в Шри-Ланка. Около 80 различни разновидности на плодове и зеленчуци се отглеждат в различни агроклиматични райони на острова. Ето какво си имат хората в двора. Огромно дърво, джакфрут. Огромни плодове. Трябва да се ходи малко по-надалеч от тях, защото е опасно. Но ето, примерно, вижте, един добре озрял джакфрут, колко е голям. Ето да видим колко. Този всъщност може би е изгнил, защото не тежи. Но може да се види как изглежда кората му. Виждате ли колко много дребни шипчета има тук. Този плод се използва за готвене и като се сготви има вкус на картоф. А да си излезеш сутрин от къщата и да си набереш пресни плодове, като примерно ето тези банани, изглежда много екзотично и в същото време много приятно да живееш по този начин. Ето ги, малките бананчета, които те много обичат да готвят. Ето го цвета. Когато се ходи в бананови плантации, трябва много да се внимава, защото има доста сериозни паяци. Който има фобия, може да си изкара чудесно. Аз нямам такава, така че няма от какво да се плаша. Вижте колко са усмихнати тия хора. Толкова ги обичам шри-ланкийците. Хай! В момента сме в района на синхалите, преобладаващия етнос в Шри-Ланка. Бързо започваме да учим синхалски. Да е о, не на. Здравей, аюбоун. Благодаря и стути. Езикът е приятен и звучен. Аюбоун, kids! Населението на Шри-Ланка е съставено основно от синхали – 74%, основно будисти, и тамили – 18%, предимно индуси. Синхалите са потомци на индуси, които към 5 век преди Христа се преселили на острова и постепенно се смесили с местното население. Тамилите нахлули на остров Цейлон преди около 1500 години. Виж, като цяло има кози, но това не са пера. Но някакъв пухли, какво е това? Странно животинче. Попадаме на странен домашен любимец. Това е казуар. Счита се за втората най-едра птица на земята след африканския щраус. Интересното при казуарите е ярко-синята шия и турбичката под клюна, която най-често е червена. Оперението на птицата е черно, като се изключи, разбира се, шията. Характерен за казуарите е наподобяващия рог костен израстък на главата. Хайде! Чача, How you born? I'm Bilyana. I'm Dilani. What's your name? Dilani. Dilani and Bilyana. Dilana. It's so nice to meet you. Do you have different style of wearing sari? Yes, this is Sri Lankan style. Sorry. How do you call it? This can be style. It's different from the Indian one. Yes, it will be different. Yeah. And are you doing all this batik here? Huh, okay. Dilani. Dilani.
Зелени. Изкуството на батика е внесено в Шри-Ланка от холандските търговци. Батик е метод за декориране на плат, който се практикува от местните жители на Индонезия в продължение на векове. This is original paper design. This is paper. This is white cotton material. First we want to trace this design in cotton. Let's copy. Now white colored parts we want to cover with wax. We use paraffin wax and beeswax. This is bees. Beeswax. This is paraffin wax. Okay. You use both? Paraffin normal candle. Normal candle 75%. Beeswax 25%. Mix together and boil. The name is Jantel. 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 The name of this instrument. Yes. We use a small area, small lines, apply the wax thin. Then we want to first color yellow. We start from light color to dark color. Our basic color yellow. This is always like that. Yes. You always put the yellow first. Yes, first yellow. Again, yellow area applying to wax. Yellow area. You fix it from the opposite side, right? White and yellow, two colors. The next color orange. Same pieces skip into the orange color bar. Again, orange area applying to wax step by step. But do you put the wax both sides? And Yes, from here, both from sides. there? Both Always. sides. Both sides. Yes. White, yellow, orange, red. The next color red. Beautiful. 5 colors, 5 times, 10 colors, 10 times, but all made by hand. You cover now Yes. with the wax. And last black. Final color black. Yes. This is all wax card. Yes. Very hard. With leather. Both sides again. Yes. Finally, we want to boil or remove the wax. Boil in Yes. hot water. Yeah. This is finished batik. Clothes. Wow. It's so See beautiful. different. First one. Yes. And finally. And the colors are kept exactly as they are. Yes. Good batik. Otherwise printed only one side. This is good batik. Both sides use, both sides same. This is the best. Best bias. I see. Otherwise printed you can't wash, you can't boil. But this is you can wash by washing machine. Color doesn't change. Wow. Тъканите, създадени по метода на батика, могат да се превърнат в уникални дрехи, кълъфи за възглавници, покривки и паравани. Истината е, че туристите са направо луди по батика. Сякаш днес това древно изкуство вълнува повече от всякога. Батикът в Шри-Ланка е с индонезийски происход, но шри-ланкийски дизайн. Всички модели се правят върху бяла тъкан. В зависимост от дизайна и големината на произведението, следват различни сесии на варене и рисуване. Chemical naphthalene, salt water bath and color bath. Батикът се използва не само за облекло, но и за мебелиране, тежки завеси, покривки и домакински принадлежности. Техниките на батика се използват от известни художници за създаването на батик картини, които красят много домове и офиси. This blue day. Very hard. That is just water, hot water. Boiling for remove the wax. След последното боядисване, тъканта се затваря, за да изсъхне. След това се потапя в разтвор за разтваряне на восъка или се глади между хартиени кърпи или вестници, за да се абсорбира восъка и така се разкриват дълбоките и богати цветове и фини напукани линии, които дават екзотичния характер на батика. Remove the wax. Both sides same. Both sides. Обичайно е да се използва смес от пчелен восък и парафин. Пчелният восък се просмуква в тъканта, а парафинът се напуква, което е характерно за батика. Където восъкът се е просмукал през тъканта, боята не може да проникне. Понякога се използват няколко цвята, средица боядисвания, сушене и рисуване с восък. Когато восъкът се отстранява от тъканта, с помощта на гореща вода се показва светла картина на фона на отцветените тъкани. В селските райони много хора се изхранват благодарение на батика. Шри-Ланка има много цветни стилове. Не случайно батикът е прекрасен сувенир. Okay, can you tell me about this? How do you call this design? Moonstone. Yeah, reincarnation of Buddhism.
What do these symbols mean? Elephant, horse, lion and the bull. That's just like our life. Различни находки показват, че този метод е бил използван в продължение на повече от 1000 години. Srila, can you tell me about this moonstone? Do you know something more about it? What do these animals mean? What is the lion, the elephant? That is the, this means the life circle, reincarnation. And it, what do you call that? Безконечност. Безконечност. But when you come to the nirvana, what happens then? Yeah. When you come to nirvana, it stops. Okay. This one represents the Candy Festival, right? When exactly in August? In August, last week of the July and the first week of the August. And you have festives all over the country, right? Or not? No. Only in Candy. Only in Candy. Can you show me the different styles? Just like a skirt. 2 knots to fine. Like this skirt. You call this sarongi? Sarong. Sarongi. The other way. Yeah. This one is nice. I like this one. Yes. This is very nice. The end. Yeah. When you got the bead. Yeah. And like this. Then Yeah. 2 knots here. Ready. Very nice. Straight. Oh, you have more? Okay. The crown. Same. Yes. Right. Yeah. Like this. Okay. Last and the best part. 2 knots per time. Uh-huh. 2. Uh-huh. Put your This is another one. yes, other one. Can you show it again? I didn't see how did you do that? Okay, you do this. Okay. Yes. Like this. You take it. Yes. Air nilkar shoulder again to go madin min madi. И си направи рокля. Фантастик. Виж с едно парче плат как може да се облечеш. Вау! Трябва да се прави разлика от оригинален батик и батик принт. Процесът на индустриализация разчита на бързото производство на количества тъкани, намаляване на разходите за масово производство на модела многократно и за това се използва отпечатването на готови форми в стила на традиционния батик. Те са много по-евтини от рисувания на ръка. Днес саронгите са популярни по света като горна дреха, покриваща бански костюми. Тези свободни дрехи са като поли, които се увиват около кръста. В Шри-Ланка жените се обличат в сарита, които се препасват по традиционен начин. This one is so cute. Is this the original one or a modern one? No, original. Traditional. Style. Candian style. Really? Of country. It's so beautiful. А шала вижте как виси отзад и колко е красиво и елегантно. Wow. Thanks a lot. How do you say thank you in your language? Stuti. Стути. Стути, Диляни. Bahoma stuti. Стути. С невероятното си разнообразие от климат и география, опаковани в един малък остров, Шри-Ланка предлага безброй приключения, от върха на планината до дълбините на океана. Пътят ни минава през тучни зелени гори, оризища, паркове и сънливи села. Очаровани сме от тишината, нарушавана само от песента на приказни птици. Шри-Ланка предлага много възможности за запалени туристи и фенове на планинските преходи. С кон или слон можете да бродите из девствени райони, но задължително трябва да имате водач. Можете просто да си наемете автомобил или мотор, а защо не е велосипед за по-кратките разходки. Ако искате да усетите истинския живот тук, просто се доверете на местния транспорт, автобус, влак или малките моторни триколки. Каквото и да изберете, преживяването ще изпълни сетивата ви. Приключенията са на всяка крачка, буквално. What was that? Или беше? Оператора ще поломи пазара.
Първият ни ден в Шри-Ланка започва така. Сезона на мангото и дървесните ябълки, които аз изпочупих. Готино ли? Този плод е фантастичен на джус, фантастичен. Не пропускаме. Какво продаваш? Купете манго, викай. Манго е. Манго е, викай. Прилича на печен картоф. Викай, купете манго. Манго? А? Колко продавате мангото, господине? Колко?